За силата на думите и кои са тези думи, които могат да ни провалят. Това ще бъде темата в днешната рубрика Съвети от психолога. В студиото вече е психотерапевта Добринка Тотева-Горанова. Добро утро, госпожо Горанова. Ами, каква е ролята на думите за успеха или провала в начинанията ни? Като цяло в спорта, но и изобщо като цяло. Думите са нещо много силно и те притежават на една невероятна сила, която може както да повлияе положително, така и отрицателно на човека и на неговата настройка към това какво ще тръгне да прави. Има думи, които и послания, които ние сами към себе си можем да дадем, така че да дръпнем напред, да се държиме позитивно и нещата да ни се случат, и такива, които могат да ни провалят. Всъщност, това, което може да ни провали, първо какво е? Първата дума, която евентуално можем да, като спортисти или като хора, да си кажем сами на себе си, това е да речем... Ще пробвам да го направя. Ще се опитам да го направя. Това само в себе си предполага вече е един последващ неуспех. Аз ще се опитам, но съм програмирала в себе си, че може и да не се получи това. Така, другото, което е, другата дума, която или израз, който можем да си дадем като послание, не съм сигурен, не съм сигурна. Това също по някакъв начин ни кара да се чувстваме и да програмираме в себе си, че нямаме достатъчно убеденост, че всичко това, което искаме да направим, може да ни се случи. Какво можем да си кажем обратно? Аз знам, че мога да го направя. Аз съм сигурна в себе си. Аз съм сигурна, че към този момент аз ще дам максимума от себе си и от това, което мога да направя, за да постигна определен резултат. Другото, което е, може би на много хора им се е случвало, да речем, да си казват да не направя, на много спортисти да речем, да не направя фаул старт, да не направя фаул старт, да речем на атлетите. И да си го повтарят. Това програмира точно в съзнанието ни. Излизат и правят фаул старт. Нали? Точно, въпреки че това си казват. Значи, оказва се, че мозъка притежава тази способност по някакъв начин да игнорира нето. Тоест, и ние му подаваме една заявка. Да направя фаул старт. Правя фаул старт. Да не направя. Той не го чува, не го отразява. Тоест, нещото, което обратно би трябвало да си кажем е, аз стартирам успешно. Нали? Това е посланието, правилното, което би трябвало да се дадем, за да можем наистина да излеземе и да покажем максимума от себе си. Другото, което може да ви се случи, да речем, вървиме по нашите така хубави тротуари, по улиците, които са с разбити плочки. И обикновено ни се е случвало, нали, гледаме се в краката и си казваме сега да не се спъна, или ако е хлъзгаво, да не се подхлъзна, да падна. А на много хора, вероятно, им се е случило точно в момента, в който си го мислят, да направят точно това, да се спънат или да паднат точно на хлъзгавата плочка. Точно това се случва. На практика мозъка се получава едно такова отцепване и той ни насочва точно това да направим, нали? И ние го правим, ние се спъваме. Това са неща, които можем да си ги даваме като послания не само в спорта, а и в живота въобще, когато искаме да свършим нещо, т.е. да се програмираме с нещо положително. Положително, да. Да, с такава положителна настройка. Да речем, направено е едно изследване в едно училище, в което е написано в коридорите. Не тичайте. Защото, знаем, малките деца тичат по коридорите. Да. Не тичайте. Оказва се, че това въобще няма никакъв ефект върху децата. И друго училище, в което е написано в коридорите, така табели, аз вървя бавно. Или вървя бавно. И се оказва, че това, макар и попадайки в периферното зрение на децата, по някакъв начин ги кара, влияе и ги кара наистина да правят това, което трябва. Така че много е важно наистина думите и посланията, които даваме към себе си, защото те ни програмират на подсъзнателно ниво. А късмет? Това не е една дума, която също късмет, може това... да ни препоръчва. Да, това е дума, която всъщност може да ни провокира
да разчитаме на нещо външно, а не на себе си. Тоест, това, което ми късмета е нещо, което ще ни се случи отвън и с което аз нямам нищо общо. Толкова ми дойде, окей, ама аз нямам отношение към него. Така че добре е да не разчитам само на късмета, а това, което да кажа сама на себе си, да, хубаво е, ако имам късмет, но е добре да дам максималното, което мога към момента от себе си. Пак няколко пъти повторих думата, ако направя впечатление, към момента. Защото обикновено очакванията са свързани точно с това да дам максимума от себе си. Максимума от себе си към този към момент. Към този момент. Да. В настоящата ситуация. В настоящата ситуация, защото вече следващата ситуация може да ми даде съвсем други възможности и аз мога да дам съвсем други неща. Така че към момента да дам максимума от себе си и аз знам, че мога да го направя. И аз искам да го направя. Другата дума, която евентуално би могла да ни провали, това е не мога. В психологията не мога е равно на не искам. Не искам по-скоро. Да. Да, защото не мога, това означава, връщайки се малко по-назад, не мога означава няма да го направя. Тоест няма дори да го опитам. Точно. Няма да го направя, защото не искам да го направя. И затова, нали, равенството не мога е равно на не искам. Много пъти се е случвало, нали, дори по време на тренировка, някога, когато треньора дава на състезателя послание, направи това, това, някой състезател каже, не мога, не мога да го направя. Не мога, е точно равно, не искам. По-скоро да. Да. По-скоро не искам. А отдават ли хората, според вас, твърде малко значение на думите, които употребяват? Да, ние като че ли не обръщаме внимание на това, какво точно говорим и как се изразяваме. Затова колегите, като работиме с хората, за нас е много важно кой, какво и как ни го казва. Нали, защото това е комуникацията при нас, нали, чрез думи. И е много важно коя дума точно човека срещу нас използва, за да можем ние да фокусираме погледа си там и да измъкнем нещата и да ги преместим на друго място. А наистина хората много малко така обръщат внимание на изразните средства и на това как говорят, какви послания дават към себе си и какви послания дават на другите. Направете си сметка, примерно, един спортист, който като излезе на терена, започне да се самообижда, макар и мислено. Ти как можа? Чували сме такива неща. Ти си голям глупак, защо го направи? Даже понякога неудачник. И немислено и направо си направо, ги казват. Да, директно си ги говорят те неща. Представете си, нали, един такъв човек, който се самообижда. И ако аз съм този човек, когато са обидили, дали следващия момент ще дам максимум от себе си? Тоест, ние се само потискаме по този начин. Вместо да си кажем, айде, нали, добре, ти можеш, следващия път ще го направиш по-добре, ние се самообиждаме и се самонаказваме. Този като начин че ли се потискаме сами себе си. Потискаме сами себе си и съответно залагаме една програма на следващия етап, да не можем да дадем максимума от себе си. Едно потиснато и наказано дете, един потиснат и наказан човек. Серия, не грешка да, след грешка. Да, не може да разгърне себе си, защото очаква пак отново някой да му се скара. Нали, говоря някой в смисъл, ние винаги сме аз и аз в себе си. Нали? Този някой е другия мой аз, който съответно ще даде това послание. Играе ли е роля тук и силата на мисълта? Да. Много е важна силата на мисълта, защото тя програмира. Тя програмира нашите вътрешни механизми, как точно да задействат. Не е нужно да ги изречем вербално дори нещата. На мисловно ниво те също играят достатъчно силна и голяма роля, защото, примерно, има едно такова изследване доказано с така наречените торсионни полета. Това вече е малко по-дълбока такава материя. Оказва се, че ние с мисълта можем да заредиме край нас частиците и когато мислите ни са отрицателно насочени, не само думите, а мислите, въртението на тези торсионни полета на елементарните частици е обратно. Докато ако ние изказваме една положителна мисъл, завъртането е в дясно, положително. И това е много. И по този начин ние зареждаме с отрицателна или с положителна енергия пространството край нас. Дори и само на мисловно поле. И това е доказано от науката, нали? Дори може да предизвикаме и събития с мисълта си. Възможно е, възможно е, но това вече влизаме в малко по-друга материя. Да. Да, която не знам дали от всички хора се приема така съвсем. Абсолютно, защото аз, например, наскоро заседнах в асансьор, точно защото си го помислях.
помислих това нещо. Влизайки в асансьора, не знам защо, но аз си помислих, сега ще взема да заседна в този асансьор и дори си го казах това нещо. И то наистина се случи, да, което беше много странно. Да, странно е, но пак казвам, тук влизаме в една материя, която не знам дали хората, които ни слушат, са готови да я приемат. Това е така друга материя. За какво ще говорим следващата седмица? Ами следващата седмица можем да поговорим за, да речеме, как точно... Имаш ли някаква идея? Ами, например, да кажем за... Защо не за... грешки, които могат да ни спънат преди. Да, да речем за грешките, които могат да направят някои спортисти преди старта. Това са и грешки, които всъщност ние и в живота можем да допуснем, не само в спорта. Та ще покажем някои неща, които би трябвало да се избягват точно в така наречената предстартова треска. Предстартовата треска, да. Добре, ще се видим следващата седмица с вас. Благодаря ви за това гостуване. Хубав и усмихнат уикенд ви пожелавам. Вие останете с нас. След кратко прекъсване тук в студиото ще бъде колегата Александър Гълбов в рубриката Кокошинки. С него ще си говорим за кино.